там гледай те хора, гица! Бързай! Гнасио, вътре човек! Гнасио! Хаме! Е, Гнасио! Гнасио! Гнасио, спокойно бе, че! Браво! Гнасио, назад! Начет! Начо, да взем! Мариан е там! Бърго, не се изпърля, Бърго! Бърга, Гита! Камена един! Камена един! Бърго, Гита! Браво! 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 Бързай! Игнасио! Игнасио! Спокойно! Сега, оп, не дъп! Играй! Не дъп! Стави! Втора топка! Втора топка, столе! Добре, играй! Айде, Слави, далеч си, Слави! Бързай, стой, Бергов, стой! Стой така! Мариане, мърки, Мариане! Тошко! Бързай! Добре, Жек! Гита, ти! Добре, Гита! Е, Тошко! Мастер има в зоне да мога да пресира всъкния те страна на Гитли! Само пазим един на фланга! Айде, нареждай, мале шипки! Имаме корнер! Нареждай! Тоше, бегай там, Тоше, на центъра! Аре, готов, где е топката, не с гръб! Айде, нареждаме, мале шипки! Игнасио! Кастаче! Айде, мето, първа! Чосо, дай назад! Нареждаме всеки човек от тък! Всеки човек! Мариане, стой така, Мариане! Стой, Боги, стой, Боги! Гита на гърба! Стой така, Гита! Гита! Ето я, Гита, ти! Влизай в кърве, влизай в кърве! Е, Гита! Още може, Венки! Е, Гита! Топката лети 30 метра, ме, че е пред тения! Гата ми мой, Гата! Още един! Може съм да я бия, може да и по-дълго, има време още си. Слави, стой така! Антоне, стой от Гита! Тук е, тук е човек! Антоне, още един, айде! Горе! Решай! Ай, Тошко! Тошко! Гита, не си ме, Гита! Весло! Весло! Куда? Аре, Слави! Браво, Васе! Браво, Васе! Е, Маричевски! Абе, не се изпърляме, да махва ти, върти се, на другата страна ми се върти! Айде, играй, играй, айде! Ходи, ходи! Сега трябва веднага да ги убием, защото сте получили! Начев! Сега трябва веднага пак! Пак, веднага! Не да отстъпим, директно! Айде, стой! Айде, стой! Айде, стой! Ето, ето! Сега да ги убием, дай! Сега, айде! Очаквай се нова. Ей, оп! Има е дълга! Ей, дай, биго, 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 биго! Свали! Там, там! Е, дядко! Ей, Мариане! Стой там! Мариане, стой там, Мариане! Айде, отиве, Тошко! Браво! Да! Стой така! Стой! Ари, отивай, отивай!
komunisti, Ignacio! Daj! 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 Da
Боги, тук си ги предайте. Немайте да излезем от тази. Вие ще видите бута, ако те нужда бута. Ето, попърни се и бадам, попърни се. Колко човек, колко да бъдам.
Гица, иди по-напред, нема човек, бе. Гица, е там ще долу отбита, бе. Е там ще долу отбита. Иво, не там, Иво. Давай, Нетов! Аре, чета, нареждаме, хайде! Давай! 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 Давай!
Ajde!
Ajde se budete malo, evo, četa!